Грипът обхваща вече и нови области у нас, след като в началото на седмицата в Пловдив бяха въведени специални противоепидемични мерки. Днес областният щаб в града се свика извънредно, за да реши дали да бъде обявена и грипна ваканция за учениците и децата в детските градини, тъй като броят на заболелите ученици се повишил. Това отчетоха здравните власти. Спазват ли се обаче и мерките? С този въпрос сега отиваме към Благой Бекриев. Благо, здравей! Добро утро от Пловдив! По последни данни 19,3% от учениците отсъстват заради заболяване от грип, а местата за настаняване в болничните заведения са значително ограничени. Това съобщават от областният оперативен щаб. Ние се намираме в най-голямата общинска поликлиника в Пловдив, 5-то ДКЦ. До мен сега е управителят на здравното заведение, доктор Яна Кашиловска. Здравейте! Спазват ли се противоепидемичните мерки? Навлизане е тук. Виждаме, че всички пациенти са с маски. Дори от среща в аптеката също хората влизат с маски. Добро утро на вас и вашите зрители. Ами да, прави впечатление, че COVID-а научи пациентите да носят маски. И особено когато влизаме в лечебно заведение, нали сме свикнали да поставяме такава в пика на грипната епидемия. Всеки гледа да се предпази, защото не всички идват тук с някакво респираторно заболяване или с грип. Има хора, които посещават и други специалисти и те не са болни от грип и желаят да се предпазят. Предпазват ли ни маските от грип? Да, смятам, че маските ни предпазват. Другото, което е спазването на дистанция, е много важно. В момента с вас се намираме пред кабинетите на педиатрите. Къде има повече струпване на пациенти? Къде е натиска в момента? Наблюдаваме, че натиска е основно върху личните лекари и там се получава струпването на пациенти. При специалистите също минава голям пациентопоток, но там става се записан час и хората не чакат. Кои възрастови групи са най-засегнати в момента от грипа и стигнахме ли вече пика? Ами, много сме близко до пика. Може би до дни ще ескалира още повече. Възрастовите групи, които са най-засегнати, това са децата и възрастните хора. Това ни прави впечатление, че голям е броя на отсъстващите от училище, от детски градини. Това, което също прави впечатление, че вероятно има някакво отношение и оказва така, има сериозен респираторния натиск и имаме много рентгенографии на бял дроб от началото на седмицата, близо 150 рентгенографии на бял дроб, което си е така сериозно число. Тоест, говорим за осложнение след прекаран грип? За осложненията говорим и за проследяването и продължаване на лечението. Тоест, колко души са минали само за тази седмица? Само за тази седмица за рентгенография на бял дроб са преминали 150 човека. През нашите двама пулмолози са преминали 80 души за първичен преглед и 60 за вторичен. Това е сериозен поток от пациенти. Успявате ли да обслужите всички или се налага да се чака? Но успяваме да обслужим всички, както ви казах. Имаме двама пулмолога, нещо с което малко лечебни заведения за извънболнична помощ могат да се похвалят. И те успяват да обхванат всички пациенти. Усещате ли натиска? Към настоящия момент бих казала, че се справяме и можем още да поемем. Тук до нас е и главната медицинска сестра на поликлиниката, Теодора Радева. Разбрахме, маските не са задължителни, но са препоръчителни, когато влизаме в болнично заведение, когато влизаме и в аптеките. Какви други противоепидемични мерки сте въвели тук? Предвид повишения пациентопоток, ние провеждаме необходимата дезинфекция, която се извършва два пъти задължително от порядъка на 15 минути. А в звената, които са най-натоварени, като рентген и пациентопотока там е много, като рентген и клинична лаборатория, трикратно. Осигурени са необходимите предпазни средства, като маски, ръкавици и дезинфектанти. Дори на входа на лечебното заведение, да, виждам, че имате поставена кутия, от която раздавате безплатни маски за пациентите. Точно така. Предлагаме на пациентите, които влизат в лечебното заведение, да се поставят маска, тъй като не е задължително, препоръчително е и който няма такава, може да получи. Също и дезинфектант сме сложили за ръцете.
Как се осъществяват детските и женските консултации, имунизациите при личните лекари? Те са преустановени в момента. С заповед на директора на РЗИ до края на месеца се преустановяват и не се осъществяват. Добре, благодаря ви. На финала само трябва да кажем, че е въведен и така наречения задължителен филтър на входа на детските градини и яслите, така че децата, които ги посещават, задължително минават преглед преди да влязат в детските градини. За сега не е ясно дали ще има и ваканция за учениците. Днес в 13 часа извънредно се събира областният оперативен щаб в Пловдив, за да реши трябва ли и учениците да бъдат разпуснати принудително в грипна ваканция заради ситуацията, която се осложнява. И още нещо, още една община близо до Пловдив, това е община Пазарджик, от днес обявява грипна епидемия. Благодарим ти, Благо, за тази информация. Очевидно ще има още новини от теб и в емисиите ни по-късно.